най-много ми е тежко, защото не ми дадаха да уча. Всичко мога да изтърпа, но никой няма право да не е баща на деца, които е създал. В такъв случай аз не трябва да го оставя така. Трябва всичко, което той е сътворил, да излезе на бял свят. Че още от малко слушах това, че не сме свободни, няма гражданско общество и така нататък, че всичко е разрушено. Но нашето семейство не му е било достатъчно. По-скоро под въздействие на моето мнение да не преживявам отново всички тия истории, които съм ги преживяла преди това. И по този начин съм причинила до някъде болка на децата. Викахме, когато властта правеше грешките, когато се чувстваше силна и непобедима, а не когато е в агония. Не позволихме злобата да ни обхване, жестокостта да ни води. Не сме герои, но не сме победени. Ние бяхме и сме само жени и всички и искаме любов и щастие за всички. Казвам се Цветана Драганова Милева, по рождение. А след това, след като се омъжих, съм вече Джерманова. Родена съм в едно село, 14 км от Перник, казва се село Лесковец. 1948 година ме задържаха, съм навършила 20 години и тогава ме арестуваха. Някъде към 5-6 часа. Сутринта във всички градове, където има анархисти, са влезли и са арестувани. Арестуването стана след когато разстреляха БЗНС, Никола Петков. И сега искаха всяка партия да си каже отношението, каква позиция ще вземе. Анархистите си мълчаха, пак не вземат никакво отношение. Обаче, когато те казаха, ние установяваме диктатура на пролетарията, само за това. Нито сме им искали власт, нито нещо. Нали, в бели земеделците искат министерства, искат така нататък. Не. С диктатура не може да се строи. С свобода, диктатура не се строи. С свобода не се строи с диктатура. Тя ражда, тя не може. Диктатурата не ражда. Тя може да роди друга диктатура, но не за такова. Само за това твое твърдение арестуваха всички анархисти. Без никаква съд присъда и не знам си какво. Нищо не са искали. Особено се чудех какво ще стане. Един ден, айде викат, заминаваш за лагер. Посред бял ден, на Тодоров ден, събота, деца играят, всичко е спокойно, всичко е тихо, чука се на вратата. Аз съм научена така широко да отворя вратите, лютив шпрей, напръскаме, удар, от което не помня и се събуждам на огледалото, обвита в разни якета. По-късно видях, че са моите от закачалката и една локва кръв.
Аз съм Весто Недева, на 72 години съм, една щастлива жена. Аз съм човек, обича всичко. Млади, стари, природа, кучета, животни, морето, планините. Аз съм любов. За да опиша чувствата, които предизвика самото нападение, аз си мислих, че всъщност умирам и че ще ме убият. Извинявам се. Единствено ме закрепи идеята, че внучката ми е сирак. И няма кой да изпрати на абитуренската вечер. Няма кой да й дава вече всеки месец парички. И си викам, Боже, ако те има наистина, моля те да оживея, за да изпратя абитурентка. Ужасно беше. Когато се събудих в локва кръв, само викам да не съм обезобразена, защото трябва да работя. Трябва да имам парички, за да й дам. Това са чувствата. Аз съм погребала всички. Майка, баща, брат, син, снаха. Колко сили може да има една жена. Почти се бях предала. Но аз не знам колко и кой ме бие, и какво иска, и какво ще ми направи. Но мисълта за детето ме спаси. Аз се разболях и влязах в болница. Много тежко го преживях. Край на кращата, когато той си замина, трябваше неговото творчество цялото, живота му, всичко. Организирах веднага, намерих човек, който да напише книгата. Фотоси, снимки, хора да питам, да разпитвам. Всичкото и го организирахме. И моя син тогава имаше парите. Издадахме книгата. Но това беше вече мое решение. В никакъв случай аз не трябва да го оставя така. Трябва всичко, което той е сътворил, да излезе на бял свят. Моето име е Мария Георгиева Гелова, по мъж. В момента съм на 82. Много обичам класическата музика. Много обичам. Обичам да ходя на опера и сега се каня в София някаква да остана по-дълго време, да отида няколко пъти на опера. Наша съпруга Никола Христогелов, който е от село Смилян, се запознаваме на 2 август тук в Смолян. И то моята майка ми и баща ми не запознават. А същия ден имаме на 2 август тук събор. Той пристига с приятели и него братовчете имаше имен ден Илиндин. Илия се казваше. И той ма кани на танц и после ме изпрати. И какво стана? Ходихме на Рожен на събор. И той имаше приятелка, и аз имах приятел. И на 18 август идва, иска ръката ми. Аз всъщност разбрах от негов приятел. И толкова много се притесних, защото той вечерта дойде. Че ще дойде. И тогава вземам една коса. Имах една люцерна тук. Това е трева такава. И окостих всичката от зор, от притеснение. Как ще посрещна това, когато той дойде? И си викам, съгласих се. И на 20 август вече подписахме. Беше дошъл един професор от Украйна, който
на обмен на опит. Той се познаваше с мъжа ми. И той прояви към мене голяма симпатия. Мой мъж разбра. Но аз не се подведах и той ми беше посочил някаква среща да направим този. Се казваше Владимир. Но аз не отидах, викам, не. Това викам, не. Той ми харесваше, естествено, приятен така. И приятно ти става, викам, не. Това викам, не е работа за мен. Но той разбра, защото като ме покани да танцува с мене, бяхме там заедно на едно място. Мъжа ми, когато някой ме покани мене, той стои и мирува. А когато никой не ме кани, той кани другите, ме оставя сама. На 2 години, когато бях, баща ми, който беше един от най-известните лекари в България, в туберкулозата най-известния, той беше турен в затвора 3 години, 49-та година след смъртта на Георги Димитров, само защото казал нещо против вожда, така да се каже, и за да сплашат лекарското съсловие в цяла България, го бяха турили в затвора за 3 години, за да се разчуе и лекарите да не приказват против режима с една дума. Така че той излезе след 2 години, защото и комунисти пациенти се застъпиха за него и по-рано го освободиха. Но аз като излезе от затвора бях на 4 години и дни наред му виках Чичо. Казвам се Нася Кралевска и в принцип съм филолог и журналист и последните години се занимавам с публицистика и с писане на книги. Преди това съм била редакторка на технически списания. Аз се израснах в семейство на професионалисти, абсолютно безпартийни, дори и дядовците ми са били безпартийни, не са се занимавали с политика и с членство в партии и винаги се е държало на свободната мисъл, на гражданските права и свободи. И родителите ми истински страдаха от липсата на такива след 9 септември. Когато, както вече се знае, слава Богу, учи в училищата, е унищожен елита на българската държава, политически, държавен и интелектуален. Така че още от малка слушах това, че не сме свободни, няма гражданско общество и така нататък, че всичко е разрушено и мечтаяха и се надяваха, че някой ден ще станем отново свободна държава. Родителите ми. Така че съм отрасла в среда, в която се критикуваше извънредно много комунистическия режим. Поради неговата същност. Така че в една своя книга, която се казва Малка книга, споделено детство, обяснявам чрез кратки разкази именно този сблъсък на едно дете, което расте в среда на демократи и след това отива в тоталитарното училище. Този сблъсък, който фактически те прави лицемерен, трябва да говориш едно и да мислиш друго и така нататък и така нататък. Това беше едно от много тягостните неща на комунизма. Някои семейства на подобни хора, в смисъл интелектуалци, професионалисти, които хич не бяха комунисти, криеха пред децата си исторически факти, за да могат да се съобразят и да бъдат по-щастливи по времето на комунизма. Но моите родители бяха избрали другия път, да ни казват истината за престъпленията на комунистическия режим. Когато можеше вече да се пише на тази тема, явно ме обхвана вдъхновение, което се изля върху 2-3 хиляди страници. Издадени, отпечатани. Така ни е било внушено, може би в такова време сме живели, че малко или много трябва да се съобразявам с мнението на съпруга и на свекървата, нали, на неговото семейство.
И аз просто до някъде съм била не малтретирана, но принудена по някакъв начин да продължа да живея по този начин. Казвам се Лиляна Маринова и съм от Враца. Участвам в отбора на мажоретките. Спортна група Вратица се казва. Той съществува от повече от 10 години. Аз участвам в него от 2018 година и 2019 всъщност. И продължавам. Мотива на нашата група е ще остарее, когато си поискам. Това е лайф мотива на групата ни. И това също на тениските ни, с които играем, е записано отзад. Това е начин на продължаване на живота, на удължаване на живота с още няколко години поне. Така че не, аз не бих се отказала, докато имам сили, докато мога, ще играя. Но имаше доста моменти, които ми бяха трудни и съм си мислила просто, даже не бях убедена, че някога може така да се случи, че аз да не живея този живот на страдание по-скоро, отколкото удовлетвореност, желание това да имаш едно семейство, да живееш с децата си, а съпругата да не е при теб. И по-скоро, когато е покрай теб, той да ти пречи, да те спира, да ти затруднява живота, отколкото да ти е подкрепа и ентусиазирам да живееш покрай него, напротив. Това много ме измъчваше, но след като завърших гимназия, исках да продължа да уча. Вечерно имаше във Враца икономически техникум и имах такова желание, тъй като математиката ми беше любим предмет в училище и просто исках да продължа. Но послушах мнението на свекърва ми и тя каза, няма за кога да учиш. Сега семейство, деца, нали, стига ти толкова. А тя самата беше учила до трето отделение, примерно. Тя не беше грамотна жена. И аз не знам, може би от уважение, от това, че не трябва да нарушавам все пак тяхното мнение. Бях се приготвила учебници, си бях вземала, бях се записала и се отказах. Не продължих. Обаче, след като живяхме няколко години, по-скоро мога да кажа, 82-та отидахме там да живеем, 83-та и 4-та вече аз живеех сама с децата, съпруга ми замина да работи в чужбина и ние от тогава може да се каже, че вече не сме такова семейство, заедно да живеем с децата си, с съпруга си. И тогава бяха най-трудните ми години, защото нямах подкрепа на съпруг, родителите бяха си отишли и аз се разчитах единствено на себе си. И след известно време, когато дъщеря ми вече порасна достатъчно, завърши образование, намери си съпруг, който, нали, много я уважава и до сега. Те са един невероятен тандем. Просто живота ми се промени много, много към добро. И аз съм убедена, че всеки малко или много, дали в по-млади години или по-натам, има прекрасен живот. Младите хора в България и трябва да гледат бъдещето, но да знаят и миналото, защото ще ми бъде по-лесно и по-ясно всичко. Младите жени трябва да бъдат смирени. И най-дълбоката пропаст винаги има някаква стълбичка, в която може би даже по-добре да слезеш долу и да излезеш и да почнеш нов живот. Не позволихме злобата да ни обхване, жестокостта да ни води. Не сме герои, но не сме победени. Ние сме бяхме и сме само жени и всички и искаме любов и щастие на всички.